Това е дискусионно студио. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е господин Светослав Александров, доктор по биология Светослав Александров, учен на Българската академия на науките и създател на сайта Космос.бг. Ще използвам случая да порекламирам отново сайта, ако се интересувате от космонавтика, космически технологии и така нататък, следете го. Сайта е популярен, разбира се, не е тясно научен, но точно това го прави пък подходящ за по-широка аудитория. Още повече, че моя гост, здравейте, доктор Александров. Здравейте. Моя гост от своя страна си ги чете тези научните неща и си подбира така с по-популярен език да поднася на публиката, за което ви благодаря от свое име, надявам се от името и на поне част от зрителите. Те ще кажат в коментарите. А, ще кажат, или да. Ще възхваляват, или ще критикуват. Сега, продължавате да ви обвиняват, когато пишете за някакви успехи на съветската в миналото, пък и на руската, когато, нали, до неодавна имаше такива космонавтика, че сте платен от Путин. А пък когато пишете за техни успехи и за съответно успехи на американците, че сте соросоити, всъщност лично дедо Шорош ви плаща... Сам дето не съм пуснал анкета, трябва да пусна. Сега последно ставаше въпрос за някаква авария. Годишнина чествахме от руската господавтика. Не чествахме, спомняхме си, разбира се. И те веднага казаха, защо не си писал за американските сувалки, че и те отбелязаха годишнина. Аз бях писал, разбира се, но някой не беше чел. Да. И когато написахте за аварията на сувалките, ви питаха, що не написахте за аварията на съветските там. Да. Загинали и обратното, защото и двете неща съм ги чувал при вас, нали? Да, така, да. Е, всичко, хубаво, да. Всичко си го има, има и търсачка. А, има и търсачка, да. Да. Добре. Аз пак да кажа, значи, ето това. Ето това е сайта. Космос.бг, сайт за космонавтика. И първият въпрос, по който искам да поговорим, защото и нашето предаване е научно, така че малко популярно ще говорим. Започна ли вече новата космическа надпревара? Тази, която 60-те и 70-те години, почти до края, преди да почнат съвместните полети, трасеше целия свят, но беше тогава между Съветския съюз и Съединените щати. Започна ли такава между Съединените щати и Китай? Ето ви ваша статия. И то от този юни, 4 юни. Да. Китайски пилотиран кораб Шенчжоу 15 се завърна на Земята. Да, някъде и тогава излезе още едно заглавие. Някъде след завръщането имаше пресконференция на, естествено, да се похвалят с успеха. И в много скоро след това приземяване на пресконференцията казаха, че планират кацането на китайския астронавт на повърхността на Луната да бъде преди 2030 година, което дойде доста изненадващо, тъй като скоро заявката беше около или в началото на следващото десетилетие, но сега говорят, че завръщането на първото отиване на китайски екипаж ще бъде преди 2030 година, което е много интересно, защото някъде във втората половина на десетилетието очакваме и нови американски експедиции до Луната, така че нещата много тясно се заформят и вече възниква интригата, кой действително пръв ще успее повторно да изпрати екипаж до Луната, защото, разбира се, няма съмнение, че мисиите Аполо са били напълно автентични, така че чакаме следващата порция пилотирани експедиции до Луната. И интригата наистина е голяма. Аз мисля, че няма никакъв спор, че американците на този етап са много напред. Те имаха, разбира се, ние коментирахме, може би, в предишния издание на дискусионно студио, тази първа мисия Артемис 1, която обиколи Луната в безпилотен режим, изпробваха кораба, всичко беше наред с него. И това дава заявка, че още до година или най-късно през 2025 година ще има нова пилотирана експедиция до Луната, при която ще има 4 членен екипаж, който ще обиколи Луната. Но има една уловка, че това ще бъде само обиколка и няма да включва кацане. Сега, за кого предвиждат американците? Евентуално знам, че това са прогнози, но за кого предвиждат кацане отново? Защото обиколки сме виждали и друг път. Именно това е големия проблем. Защото
По времето на смяната на няколко президентски администрации, започвайки още от Буш, не говоря за старши, говоря за младшия Буш, след това Обама, след това Тръмп, няколко пъти се измениха целите. Говореше първоначално за връщане на Луната, след това за ходене до Марс, след това до ходене до астероид. И понеже целите, до които ще летят тази ракета и космическият кораб Орион се сменяха нееднократно, в Щатите разработката на новият пилотиран лунен модул не започна на време. Едва преди, през 2020-2021 година, НАСА взе най-накрая решение след доста дълги отлагания да се довери именно на такъв на SpaceX за строежа на модула с... Изпреварихте ми въпроса, да. Да. Намеси се Мъск, може би ще се намесят по-натам и други частни инициативи. Ще ускори ли това целият този процес? Макар че Мъск, нали, сега мечтата му е Марса, но все пак да. Да, безспорно ще ускори този процес, а преди броени седмици беше взето решение да се дадат най-накрая, след мрънкане, съдебни битки, да се дадат средства и на Blue Origin, което е Безос, големият конкурент на Мъск, така че ще има и втори резервен вариант. Така че тази част на превара, която се оформя в Щатите, безспорно ще ускори този процес, но друг е въпросът, че започва да се работи по пилотирания лунен модул едва сега. Т.е. в това отношение Щатите и Китай горе-долу започват от сравнително от равен старт. Макар че Щатите, разбира се, имат натрупан технологичен опит много по-стар, както и Русия на базата на Съветския съюз. Само, че руската космическа програма в момента очевидно е в застой. Да, да. Разбира се, мисля, че за това няма никакво съмнение, че програмата си е в застой. Макар, че и там има някакво развитие. Гледам, че вече новата площадка за ракети Ангара вече е пред привършване. Изкараха макет на нея преди няколко дни. И сега започват тези класическите изпитания, които да проверят електрическите връзки, връзките за гориво, което се прави с макетите. Ще има евентуално изпитание на спасителните системи на новия кораб Ориол. Но истината е, че руснаците нямат икономическите ресурси да го направят. Не се знае как върви импортозаместването. Импорта за мишени. Да. Това в момента не трябва главно за оръжие, така че космос е малко на по-заден план. Да, разбира макар че тези ракети, които така хвъркат, те стават чудесно и за подмяна на балистичните ракети, остарелите. Значи няма спор, че руснаците имат доста ракети. Проблемът е, че няма какво да изстрелват с тези ракети, когато става въпрос за технологии. И тези дни се чу, нали, вече Рогозин не е шеф на Роскосмос, махнаха го. Появи се сега новият шеф Юрий Борисов и той се опитва така да е доста по-дипломатичен, да замазва гафовете, които бяха направени. И сега се каза, че за новата руска космическа станция, която ще се прави, ще се търсят международни партньори, да се разбира Тунис, да се разбира Египет. Заявката е, че ние пари нямаме за космос, а дайте ни на нас пари, ние ще направим модулите. Аз мисля, че те къде бяха там, в Малави, Зимбабве и така нататък, със сигурност ще инвестират милиарди в руската космическа програма. Те са мощни страни и ще го направят с огромно удоволствие. Сега, като махнем шегата на страна и снимките на Лавров с танцуващи около него африкански племена, голи по едни палмови листа. Традиция, нека да, народен танц. Нека да не се, разбира се, да не се шегуваме, защото това е бъдещ пазар и китайците също са се насочили на там. Да. Бъдещ пазар за изстрелване на спътници, телекомуникации, развиващи се икономики в третия свят. Африка, разбира се, да. Говорим за това, доколко ще помогне за развитие на най-напредналите космически технологии. В близките 20-30 години, лично аз не мисля, че никога няма да помогне, но както да е. Да отидем към китайците. Да. Да се върнем. Сега, до каква степен, картинка от лаптопа, колеги, до каква степен това не е просто пропаганда и така
хвалете на китайско. Аз мисля, че... Това е статията, говорихте за това, но статията, която сте пуснали в Космос. Сега, уважаемите зрители, подозирам, че обичат да гледат картинки. Аз мисля, че на картинката се вижда много добре, че това, което видяхме преди малко, ето я, че това е истинско кацане на Китай на Луната. И тук е коректно да кажем, че китайците са единствените, докато американците бяха заети с Марс, с астероиди, с комети, те си кацат там. Китайците са единствените, които през 21 век са осъществявали меко, успешно кацане на Луната. Така че... Макар и не пилотирано, те кацнаха, кацнаха и на обратната страна, а от видимата взеха проби от повърхността на Луната и ги доставиха обратно на Земята, така че дори да е не пилотирано, китайските учени си имат скали, с които могат да работят, да ги изследват и сега очевидно искат да изстрелват хора. Така че, когато става въпрос за кацане на Луната, китайците са доста напред, единствените, които са кацали на Луната през 21 век и няколко други държави, които се опитаха, да цитираме Япония, която имаше апарат като вторичен на Артемис, Индия се опита да каца на Луната, не успя. Израелските имаха спускаем апарат, той също се опита да каца и той не успя. Така че бяха направени доста опити за каца на Луната от други държави, освен Китай, но те завършиха с неуспех. И да, имаше и частен японски апарат, който април месец се провали. И сега очакваме този месец, юли, да индийците да изстрелят нова мисия Чандраян-3, която отново ще се опита да кацне на Луната. Но до този момент, когато става въпрос за кацания на Луната, китайците са доста напред. Американците изобщо не се интересуват на този етап от научна гледна точка, защото те още имат много неизследвани стари скали от програмата Аполо и непрекъснато правят открития с тях. Така че не бива да ги подценяваме. Действително... Тоест този въпрос, който сме задали на екрана, много ако сме искаме преваря този път между Съединените щати и Китай, май отговор му е по-скоро да, започва. Отколкото не се очертава. Да, вече, значи, допреди една година, отговора, който го давахме в студиото, нали, предишни надпрева, все още не беше. Отговора беше все още не. И дори на този етап, както сега си говорим, все още китайците са много назад. Американците за тази година имат над 50 космически изстрелвания. Китайците връзват едва 25. Тоест, китайците все още... Това никак не е малко. Не, никак малко. Китайците са все още много назад, но с потенциал да дръпнат напред сериозно през... Може би не след година-две, но след 3-4 години да напреднат сериозно. Да погледнем към милата стара госпожа Европа, която някога беше световен технологичен лидер, която някога даже в предкосмическата епоха беше и световен лидер в космическите изследвания. Но, да кажем, там Втората световна война и последиците от нея са попречили. Докъде стигнаха нещата с Европейската космическа програма? Докъде стигнаха нещата с развитието на космическите технологии в Европата? Положението е трагично, ако мога да кажа, защото преди броени дни видяхме изстрелването на космическа ракета Ариана 5. Всичко беше успешно. Тя изведе спътника. Ето ги, точно това са кадрите. Чакайте, сега ще ви задам въпрос. Когато сварях този файл, защото вие ми казахте да търсите такова нещо, аз го намерих, това е от официалния им сайт, нали, не е крадено, хората го разпространяват безплатно. Там прочетох на английски, пишеше последното изстрелване на Ариана 5. Последно ли наистина? Абсолютно последното. Последното е това? Да. Исторически кадър от последния полет на Ариана 5. 27 годишна експлоатация, над 100 полета, това е последния. Е, какво става? Чакайте, нали ще да излиза Ариана 6? Или нещо бъркам? Много се забавиха. Разработката очакваха, започна тази разработка през 2014 година, очакваха, че до 2020 година ще лети. И сега не се очертава да лети преди 2024 година и предполагам, че няма да е в началото на следващата година. Така че европейците останаха без никакви
орбитални носители допуснаха много сериозно да изостанат от тази област. Те сериозно подцениха развитието на SpaceX. Даже тези дни изтекоха кадри от 2013 година интервю с изпълнителния директор на Ariana Group, в който той казва: SpaceX продават мечти. Такова нещо, изстрелване на ракета, орбитална ракета за 50 милиона не може да го има. Възвръщаемостта е нещо, което изобщо не си струва да се прави. Те на SpaceX продават мечти. Ние нямаме мечти, ние предлагаме реалност. И реалността вече близо 10 години по-късно е, че SpaceX изстрелва по една ракета веднъж на всеки 4 дни, средно. А Европа няма собствени ракети. Европейската космическа агенция и Ariana Group не разполагат със собствени ракети. Ага. И в същото време много ми се радват. Ха-ха-ха, Русия как зеле изостава, има затруднение. Па ние нямаме какво да изстреляме. Да. Всъщност, ако трябва да сме честни, европейците си остават световен лидер в междупланетни полети, научни полети. Те имат мисия до Меркурий, нали, до Марс, в което, разбира се, руснаците изостават. Но проблем е с какво ще излитат тези мисии, защото... Ами ще си купят ракета от мечтата, тая, дето беше продавач на мечти. Да, както Мъск. Преди няколко дни изпратихме последната Ариана 5, така новият европейски космически телескоп, който се казва Евклид, който ще изследва тъмната материя, тъмната енергия, беше изстрелян с ракета Falcon. Първоначално се предвиждаше... Falcon или Falcon Heavy? Falcon. Falcon, нормалната, 9. Да. Не Heavy, не тежкотоварната. Но се предвиждаше да лети с ракета Съюз. Миналата година. Такива бяха плановете. Но се случи нещо. Ясно е какво се случи. Е войната в Украина. Така наречената специална военна операция. Да. Както някои наши политици не само се опитват да се изкривят, да говорят на политици. Но това е война, разбира се. Сега, имаме един такъв въпрос. Ние сме, т.е. вие сте зачеквали, както се казва, започвали тази тема в студиото и даже един път в едно предаване и само не я развивах тема. Не пострада ли Европейската космическа програма, както до голяма степен е програмите на НАСА и поръчките на НАСА към тези старите гиганти като Боинг, не пострадаха ли от прекалената тромавост и прекалената бюрократизация на всичко? Това, с което на времето се сблъска след първоначалните си успехи, Съветския съюз, големи успехи, но след това постепенно бюрокрацията се разрушава. Съветската и по-заурската програма. Точно това е, което се случи. И да, разбира се, ние се смеем на руснаците, но руснаците, европейската, стария европейски космически отрасъл, старият американски космически отрасъл, всичко това може да се каже, че е в един кюб. Изостана много, а този, който печели от цялата тази ситуация, единственият, който напредва в среден тежък клас, е само един и това е Илон Мъск. Частна инициатива. Защото всички останали стари предприятия са в положението или да са си пенсионирали ракетите, или старите им ракети, като Ариана 5, да са пред пенсиониране. Даже вече може да кажем, че Ариана 5 е пенсионирана, а новите им ракети не са готови, не успяха да хванат новите тенденции с възвръщаемостта. Какво стана с тези проекти там? Бяха Боинг и не знам кои си, нали, сумати време, че даже НАСА ги беше предпочела, тях финансираше ги с десетки милиарди. Те, даже Боинг и Lockheed Martin се обединиха. Martin, да. Направих тази фирма United Launch Alliance и започнаха да работят по нова ракета с американски ракетни двигатели, които ще заменят руските. Между другото, те бяха направени успешно, премина успешно през огневото изпитание, но се оказа, че сега пък има проблеми с чисто американските горни степени Центавър, така че и те не се очертават да летят през близките няколко месеца. Така че сериозна тромвавост, не са готови тези ракети, сериозно изоставане в всички останали, без Мъск изостават сериозно. Така че Мъск е единственият в световен мащаб, който има, като изключим китайците с техния дълъг поход, Мъск е единственият, който разполага с готови ракети в среден и тежък клас, които могат да поемат превози не само на научни мисии, но и такива за националната сигурност на западния свят. Друг, за съжаление, на този етап
няма. И говорим за среден и тежък клас. Защото има много американски ракети, като Електрон, например. Има дори сега европейски ракети, които се работят като Миура, като тези, които на този испански стартъп Илди. Какво означава среден и тежък и лек клас? Лек клас до колко товароподемност до космос? Да кажем, че да, има много ракети, които могат да извеждат по 1-2 тона до околоземна орбита, от 500 кг, да кажем, 300-400-500 кг, но кажем до максимум 1-2 тона до околоземна орбита. Такива ракети имам вече много и в Китай, и в Штатите има, и в Европа. А среден и тежък какво означава? А вече в среден и тежък клас, вече бих казал, че дори за ракета 8 тона, ако се появи, вече би била морално устаряла на фона на Falcon Heavy и на фона най-вече на Starship. Но да кажем, че от 20-30 тона, от 20 тона нагоре, вече... Тежък клас. Да. Добре, трябва да приключим свършене времето и предлагам да приключим с шега, както и започнахме. И там е Мъск в тежкия и средния клас. А, там Мъск, ето точно за това ще да се пошегувам. Сега вие разбрахте ли, уважаеми зрители, че небе не му плаща нито Роскосмос и Путин, нито му плаща Байден и Сорос на моя гост. Очевидно му плаща Мъск. Той през цялото време хвалеше Мъск и критикуваше другите. Това е в рамките на шегата. Благодаря ви за това участие. Да, аз благодаря за поканата.